Здравейте, геймъри и геймърки, аз съм Zack579. Здравейте и добре дошли в нещо видео на Brawl Stars. Новият апдейт е тук. Естествено, новия герой не е тук, той ще излезе след цели 12 дни или 10, защото би трябвало да излезе 2 дни преди. Не е така да излезе официално Brawl Pass-а, но Brawl Pass излезе след 10 дни. Аз ще умолявам баща ми да ми купи Brawl Pass-а. Това ще, нали ще го, така, това ще е странично, това ще е странично от темата. Доколкото знам за новия Brawl Pass, новия скин на Динамайки в него, а той е брутален, много е добър и естествено ще се го взема. Както и, ако естествено ще взема паса, както и скинът на Лу. Лу е доста странен герой, така да кажем. В смисъл, скинът му е букук, просто. Дека да си кажем, бе, че те пасовете се редуват. Мъж Ангелът е брутален скин, после скинът на Сърче не е кой знае колко. После на Трикси Колет бях доста впечатлен, защото е доста хубав скин. И после се изведнъж Кинг Лу. Просто нямаше какво друго да се седат, нали? И е така да има скин. Мотафа. Но днеска това видео няма да коментираме новостите по апдейта, а ще коментираме това, че съм се обгледал всички герои и че ще креетем мап. Но преди това нека да тестваме първо другите ми мапове, които са 4 и съм пуснал един да може да се играе и както ето в момента не мога да го играя аз. Трети ми е малко тъжно, но окей, нали смисъл, окей. Само ето аз много избързах и много избързах просто. Нека да отидем на хиста ми, който направих преди 20 минути при ми изкапа батерата. Както виждате, даже сега не ми е кой знае колко. Кръстил съм го warning, защото, както виждате, мога да разгледаме само. Първо, има телепортери и джъмпъри. Когато се телепортираме тук, има два начина, по който може да отидем при вражеския чест. Единът е този, който ни телепортира направо в, в вражеския чест. Другият е, естествено, между тук, ето ги и обратните, които враговете да се да се таковат просто и те да минават там. Все пак, иначе няма да е честно и мапът ми няма да бъде рейтван. Те, че ако срещате този мап Warning, моля ви, вълтнете за него, така много ще ме подкрепите. Ще видим какво ще се прави, но нека да се върнем тук, като се изстреляме с джъмпъра, който изстрелва много по-далече, отколкото си мислех. Много по-далече. Може да минем през ето това, което пак ни извежда там. И третия начин, е нали като се минете с джъмпъра, естествено същото е просто да се спамвате отдолу, нали с джъмпъра, като се джъмпнете, минавате през това, джъмпвате се тук и това. И трябва да, просто трябваше да се върна, минавате през този джъмпър и се отвеждате до червения джъмпър, до червеното телепортация, която тук може да се тролваме и естествено да стигнете до този или до този, естествено. Това е по ваш избор. Ревюто на маповете ще продължи само 5-6 минути, тъй че ще сложа до коя минута е така. До коя минута ще разглеждаме маповете. Нека да играем с Кроу на моята първа карта, която няма да изтрия, защото това е първата ми карта. Тогава се учих да правя карти и просто е прекалено яко. Трябва да сложа, това ми е като съвет за Brawl Stars, да има 10 тайера за мапа, защото всеки добавят ход зон и просто ще ми стане тъпо, защото ще трябва да изтрия това мапа. Сега не е кой знае, той не е най-добрия, но все пак си бе първия мап и не мога да изтрия. Това е един заед слот повече. И без това виждате, че не съм се старала малко. Това беше още в деня на апдейта на Амбър, преди 2 седмици, когато излезна. И не мога да го заредя. И вижте колко е готин мап за мен поне. Не знам дали да вас ви харесва, хората от клана може би са го играли, защото аз съм така правя евенти. Понякога дори без на стримове би трябвало хора от клана да са го играли, ако не сте го играли. Не знам. Нека да се заврем в този бул. Ей, много мраз такива. Така, ела така, кучи. Междуто виждате как ето така може да се заклеща междуто. Game over, брато, game over. Ти си там, забит си. Той ви злосмисна. Е, дай пет. Ще скоча при него. Чайте малко, ще скочим при него. Е, победихме. И това си ми мапчето главно. И последното мапче ще го покажа малко по-късно, защото все пак трябва да имаме време да критваме мап.
Нека да цъкнем MapMaker, както виждате, имам. Къде ми е Amazing? Окей, Brawl Stars ме мрази, но все пак някой знае колко важен мап. В смисъл, аз като ги изтрия случайно и вече не ви показа тях, нека да направим един на Bounty и имаме... То няма друг избор. Нека да се казва... Subscribe. Пък по-ро ще го променим. Ще се казва Subscribe. Окей? Окей. Така, сега, нека да започнем. Вие не сте сериозни. Мога да се забия и да гледам през това. Сериозно? Не очаквах път такива бъгове, толкова ли са ми прозрачни картите? Между другото видях една шапка на Стар Парк. Не тука, но дайте... А, гледайте! А, ето шапка на Стар Парк. Май гад, това става много яко. И сега нека да го тестваме колко време го правя. 13 минути ми паднаха 10% за 13 минути Brawl Stars. Уникално! Yeah! Така, why and where warning, edgo warning. Аз имам нов мап. Ето. Така, за сега няма да събджеквам, защото както гледам ремуват маповете ми. Много хубаво, много яко просто да ти ремуват мапа, вау. И понеже трябва да играем с някакъв джъмпър герой, ще играем с джъмпър гео! Е! Нямам търпение, сега ще имам. Сега ще е пълно с Brawl Stars видеа. Пълно в моя канал, тъй че ги очаквайте. Я това на къде ще ме изстреля. И добре. И. Как всички джъмпъри, майко? Уу, къде джъмпа това? Юху! Бе, този бот е страшен бот. О, това е мега яко, хора, това е мега яко. Влезте в клан и ще играеме на този мап. И не копирайте мапове, не е яко, казвам ви. Защото тук е възможно да се копирайт мапът, ама... Така, тупо е. So... Тъпичко е. И тук трябва да сложа храсти, да. Тук трябва да сложа храсти. Защото както гледам джъмпари не мога. И тук трябва да сложим храсти. Много забавно, защото Брока ще ме убие. Ой, е. И сега няма да хилвам. Ще правя така и ще му се подигравам. 3 на 3! Има една минута до края. Кой ли ще бие? Аз ще стреля на този, защото този не те обвежда единствено до джъмпър. И браво на мен. Между тук мога да сложи друг джъмпър. О, май. Къде ми даваш да сложи джъмпър? А, ето тук.
Тук даваше да сложа джумпър. О, мога да сложа джумпър. Някъде да мога да сложа джумпър. Иначе тук гаджета на Гео е безполезен. Просто. И това къде ще мистра? Пиу. Сериозно ли? Толкова ли е щупен гаджета на Гео? Майко, майко, майко. Топа не се джумпна. Това. Окей, мапа много добре се получи. Много добре. Даже прекалено добре. Но трябва да направим нещо друго. Да го едитнем. Естествено ще го ренеймна и като усреща такъв мап. Взима един флип, а това взима един и пол. Кога мога да дигам джампари? Май, това е яко. Мога яко да дигаш джампари. Найс. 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 Найс, найс, найс. Това е яко. Окей, сейфваме мапа и нека да го променим името на камера. Сейф? Че малко. Всичко е наред с мапа, нали? Сейфваме го и ще го прекръстиме. Ще го прекръстиме. Ренейм. И сега нека да го прекръстиме на... Кво да го прекръстиме? Да го прекръстиме на... Стар Р. Вирус. Стар вирус. На дърт вирус. Или по-скоро на едно като стар. Защото аз много обичам Стар Поко и Стар Парк апдейта, защото през него ми се падна. Амбреро. Те, че хора, ако този клип ви харесва, може да дадете по един лайк, да се абонирате, да ми зайдете в Дискорда, напишете по едно коментарче. И ето виждате тук отдолу бакграунда. Какво пише? Какво пише? Виждате го, нали? Виждате какво пише на бакграунда. Тъй, че чао, чао и до нови срещи!